Hello! Днес приключих влога, който вече съм го качила. Днес е понеделник и започвам нов, защото установих, че нещо напоследък се бавя с влоговете и ми отнема доста време да ги заснема, за да станат и повече минутки. Искаме се да станат и по-дългички, да не са кратки. И така, започвам Йолишими, както на корейски се казва Йолишими. Йолишими, усърдно да го кажем. На български тази дума почти не се използва. На корейски Йолишими е една от думите, което може да чуете почти във всеки час, може би. Постоянно я използват Йолишими хагесмида. Ще се трудя усърдно. Йолишими хагесмида. Ето го изречението за този влог. Сега ще ви покажа. Майка ми направи ни много вкусни палачинки с водорасли. Виждат ли се? Не знам. И останаха малко. Ще си ги кусаме с Йонг, да видим как ще ги одобри. Мен много ми харесаха. Аз ще правя... О, мугало! Мугало, тежи! А това е кимчи. Ще правя кимчи чиге. Ах! Това щях да ви казвам, че заради тези палачинки, чонове, как да ги нарека, солени палачинки, много така, ароматите се надигнаха вкъщи, защото така е тъмно. Светни лампата. Да. Станаха дълго така, ароматни дрехите ми и съм пуснала якето ми в ердресера. Ето тук съм го пуснала. И останаха 2 минути. Много ми е любопитно дали ще се премахнала тази миризма. Не съм се слагала до сега в AirDress-а и якато, въпреки че го имаме повече от една година. Но както и да е, първо ще се заема Йолишими с кимчи чиге. Да видим какво ще стане. Днешното чиге с кимчи ще бъде с такива колба. Вътре има хем и сосеч. Първо запързвам кимчето. Сложих му и малко захар. След което имам един бульон, който съм си приготвила. Момент. А, той е тук. Да. Този бульон ще сложа за такъв вкус. Този бульон имат една характерна тяхна супа, наречена солянтан. Уйонг обича да го слагам в чигето. Ще сложа това. И това слагам вече тофу, лук и накрая прас малко. И сме готови. Приятели, кусах го и днес е сполучливо. Сложих тофу и вече остана май почти готово. Да. Йонг скоро ще се прибира. Ще направя сега ориз, че виждам, че сме забравила да сложа ориза. Той става бързо. Кой се е залепил муцуната така? Аз ще ям баклава, ето. И с Нели преглеждаме новото видео, което е заснела. А имам компания. Един малко мокър голден, който нещо иска да ми вземе баклавата. Изглежда много вкусна. Миро? Изкъпане, Миро. Днеска го изкъпа. Ти искаш баклава, защо стоиш толкова близо до чинията? Той винаги седи близо до чиниите. Прави се, че не знае. Нали? Да. Някакъв е пухкав. Съвсем като Алф. Когато е изкъпан, прилича много на Алф. С кътриви уши. Аз си приполових вече парчето. Много ми е харесва. Много е вкусна. Има някои недостатъци, но някои са независещи от обстоятелствата. Другите, сиропа май го направих редичък този път. В България пък беше недостатъчен. Да, сиропа е малко по-водна, отколкото съм свикнала да я ям, но пък вкуса е окей. Харесва ми. На Миро, здраве. Много... Искаш ли да ти дам? Не, не иска, Миро. Няма да ти дам. То не е за кучета. Аз май сложих повече вода, отколкото трябва на сиропа. Долях му после отново вода. Според мерките, които бяха записани, аз добавих от себе си още малко вода. Викам тъкмо да не става много сладък, пък да я повече.
Но то трябва да се спазват. Има вътре галета, май. Има галета, но тая галета е корейска галета. Да, и тя е различна. Малко ми е като трохи. Тя е точно като трохи. Mm-hmm. Тя е едни такива бели трохи бяха от шикпан, от тостерен хляб. И аз ги запеках. По вкуса доближиха на българската галета, обаче като консистенция, как да го кажа просто, като състав просто. Те са различни, защото българската галета мисля, че я правят от обикновен хляб или от някакъв друг, който е като за попари, дето... Ето тук така... се вижда, галетата доста е едра. Мисля, че е по-едра от нашата. Да, много е по-едра от нашата, макар че аз малко я счуквах да стане по-ситна. Но тя ставаше или на прах, или оставаше на едри трохи. Галетата е различна. Това е единия проблем. Другият е, че корите бяха малко. Но мен ми се искаше да направя по-голяма баница и сложих доста от тези трохи от тази галета. Малко е фюжън. Фюжън е, да. Не харесва. Фюжън с вкус на баклава. Ще пробвам да направя по-нататъка с мои кори. Да разточа аз кори, да видим какво ще стане пък тогава. Да, може да не слагаш галета. Галета винаги се слага, обаче ще сложа малко галета. Ще я щукам още. Нямах такова хаванче. Аз дори орехите, защото нямам хаванче и нямам уред да ги смеля, в хартия ги сложих, като в плик и отгоре с точилката ги разточвах. И те станаха едри. Няма да ти дам. Много си висок, Миро. Какво правиш? Искаш. Мир иска да е с нас на софата, на канапенцето. Няма място много. И дай му е тесничко. Охо! Кажи, Миро. А така. Ме той е най-голям от всички, май. Какво ще кажеш? Той взема най-много място. Вижда камерата, ние сме по-малки от него. Като голям динозавър. Много си голям, Миро. Може тук да излазиш камерата на телефона ти. Той е толкова голям, че очите му не се виждат. А? Колко е сериозен? Знаеш, че го снимаме, май. Ние сме като за портрет. Да, той мисля, че ще е снимка и затова сега позира. Ето. Приятели, дойдох да се пострижа. Тук сега паркирах и след малко излизам. Не съм се постригвала от юли месец. Вече 6 месеца станаха. И мисля, че е време да се пострижа, защото както расте косата ми, растат и бройките на болни от COVID в Южна Корея. Вчера имаме рекорд за вчера. Има 13 000! 13 000 болни имаме и така мисля си, че ще стана до 20 000 много скоро, защото следващата седмица предстои лунарната нова година. Тя е в следващия вторник, след няколко дни. И тогава ще има много срещи в Корея, между семействата, между близки и роднини и още повече ще има болни, сигурна съм. И просто да не рискувам да се срещам с много хора, предварително реших да дойда да се пострижа. И сега се пострижа до рамената, малко по-късичко така, защото идеята ми е в рамките на близките 6-7 месеца да не се постригвам втори път. И така да е. Любопитни факти. И Корея вече повишават се цифрите, не успя да остане назад. Притеснявах се, че може да изостанем с числата, но няма да изостанваме. Виждам, че така, добре се движим с числата. Взех си час за същия фризьорски салон, където бяхме ходили преди няколко месеца с майка ми. Бях доволна и нямаше хора, беше така спокойно. А да, виждам го. Sono Hair. Sono. О, времето е прекрасно. Вижте какво чисто небе. Слънчице. Не е студено. Мисля, че и въздуха е добър днеска. Не е замръсен. Надявам се да няма други клиенти. Приятели, много ми олекна косата. Постригах е по-късичка.
сега в колата ще се постарая да се направя няколко снимки, защото ми сушиха добре. Но навън малко духа вятър и не се вижда какво е станало всъщност. Но така си я постригах до рамената, за да ми е по-лекичко. Чувствам се някак си подмладена. Олекна ми с по-малко коса. Сега се чувствам много добра, често казано. Ще хита вкъщи и се гримирам и се направя няколко снимки. Прибрах се, между другото дойде един шампуан, който си бях го поръчала. Който ми го беше казала Лис, че е добър против косопад. Този шампуан тя го ползвала. Казва, че е доволна, но нямало никакъв аромат. Ще го пробвам. Друго нещо, което не знам дали бихте пробвали, нещо, което разбрах наскоро в YouTube. Една жена обясняваше, че хора като мен, които са с суха кожа и на скалпа, и на цялото тяло имам доста суха кожа. Специално на мен и косата не ми се омазнява след втори, вече на третия ден бих казала, че изглежда, че не съм се къпала, до два дни хората не знаят. Но има много корейци, които са включително и йонг. От сутринта до вечерта му се омазнява косата и трябва 100% да се къпе всеки ден. И аз си мисля, че за мен не е много добре да я къпя често, въпреки че в Корея е прието почти всеки ден да си къпят. И една жена в YouTube обясняваше нещо, което много ми хареса. Човек, ако желая по-често да се мие косата, да не ползва всеки ден шампуан, а да има дни, в които просто измива си косата с вода. Но просто така внимателно всички части на главата, по-устойно, по-дългичко време да се мие с вода. И аз пробвах два пъти, не се миех с шампуан и честно казано лично за мен, ако примахнем да кажем това, че не усещаш аромата на шампуана на главата си, наистина е приятно, когато човек се изкъпе и има и такъв лъв аромат на шампуан. Но ако примахнем това, че няма аромат на шампуан, не бих казала, че косата ми беше мръсна, след като я измих. Два дни подред емих без шампуан и бях много доволна от това. А сега си взех и хубав шампуан, който е против косопад и си мисля, че ще го ползвам веднъж на 3 дни, а останалите 2 дни ще си я мия само с вода. В смисъл, без шампуан и без някакъв препарат. А когато вече си изсушавам косата, накрая ще си слагам такава олио за коса, как се казва. Както и да е, олио за коса. Олио, правилно ли е да се каже? За подсилване на краищата. Освен това си купих, аз ползвах преди време на Дени Макензи едни парфюмчета, които са за ойл парфюм. И накрая на косата казано, че може да се слага от него, не нарушава косата. И си бях слагала преди време, има страхотен аромат. И това запълва, според мен, празната на шампуана. Ако такива дни гладни са, ползва шампуан, си сложите няколко капки от този ойл парфюм. Просто е великолепно. Сега чакам да дойде, купих си го с намаление. И така, между другото, аз постоянно си пипам косата и се гледам, много ми харесва така. Исках да се пострижа по-късичко, не знам защо. Просто този път ми дойде такова вдъхновение. И не знам, много ми харесва. Не знам какво ще кажете вие. Днес е моя рожден ден и имам подарък от майката на Йонг. Ми е изпратила един купон за сладоледена торта. Сладоледена торта за този студен сезон, но аз много обичам. И сега отивам да я взема точно до нас. Имаме късмет, че има Baskin & Robbins. Това е заведението, което предлага много вкусни такива задоледени торти. Учим да ги разгледаме заедно. Сега да видим какво има. А, това е тортата, която мисля, че тя ми е пратила. Нано Мунген, Лачу Уан.
приятели, петък е. И си поръчахме пица. Ето я. Опс, сега ще я отворя. Вчера изядахме цялата торта. Беше хубава. Изядахме цялата, стана ми много тежко. Днес е петък. Най-сетне вече идват уикенда и почивните дни. Понеделник, вторник и сряда ще почиваме, защото е лунарната нова година. И така ще сходим в Ульсан. Ще снима малко видео там. Надявам се да мога да заснема нещо мъничко. Сега ще ви покажа нашата пица. Пица Ира ви боя, чао! New York Original. New York Original? Origin. Origin. Тази пица е New York. Мора го я. New York Origin. Ще пуснем YouTube. Да гледаме YouTube. Имаме и кола и това ще ни е вечерята. Така, надявам се да е вкусна. По новините дават, че в Денмарк са махнали ограниченията, въпреки че омикрон се разпространил. Преценили са, че ще махнат ограниченията, както в Англия. Малко по малко се променят нещата. В Корея още не са се променили особено. Да видим какво ще се случва за напред, любопитно. Намирам се на място, където продават храна. Взех две неща и ще се прибирам. Днес ще правим лайф с майка ми. Затова няма да се бавя. А тези мия кук и чаюк пукам. Ще си хапнем днеска с Йонг. Това е менюто. Кочуджанг, чаюк пукам. Кочуджанг. Ето тази дума в ляво на корейски е тази пиперковата паста. Може би повече от вас се знаят. Чаюк пукъм е пържено месо в тиган. Почти готова рецептата. Това е месото с кочуджанг смесено. След това ще прибавим зеленчуците. Това е зеле, такъв прас. И ток, оризовите кекчета. Както знаете, ястието токпоки, в него влиза същия ток като този. Мисля, че ще е много вкусно и ще стане доста бързо. Обяснено е в опътването, че ще стане за 5 минутки. Много обичам такива бързи ястия. И цената е доста добра. Около 2 порции, 3 порции или за максимум, а цената е 9,900. Значи български пари около 14 лева, 15 максимум. Започнах да го правя в малък тиган, но виждам, че доста голямо стана количеството и сега го прехвърля го в по-голямата тази тенджера. Прибавих всички продукти вече и тока точно преди малко го сложих. Мисля, че ще стане много вкусно. Аз обичам да слагам ток в ястията. Още може би 3-4 минути ще са ни нужни. Ще ви покажа в готово състояние как е. Ето е супата. Има вътре в нея тофу и пилешко. И другото ни ястие. Само мъничко съм сипала от него, защото се оказаха много голямо. Много голямо количество се оказа. Това е чапче. Чапче. Оно е маши на гаванта. Прибрах се. И веднага след нашия лайф с майка ми се залавям да подреждам куфъра. Защото утре заминаваме с Йонг. Както знаете, другата седмица е лунарната нова година в Корея и тя се отпразнува като някаква по-основен празник спрямо нашата си нова година. И така ще се срещаме с семейството Да Йонг. Ние сме ходили много отдавна в неговия град, наречен Ульсан, заради COVID. Но сега, точно когато стават най-много болните, вече в крайна сметка решихме да отидем, защото не сме ходили от година. Нещата, които трябва да се приготвя, не са толкова много. Сега започвам тук на тази масичка да си ги приготвям. Имам едно олио за коса. Серум, всъщност серум за коса. Това е парфюм, ойл парфюм, който ползвам от една година и съм страхотно доволна. На Balm Shell на Дани Маккензи за изчистване на грим.
И тук имам приготвени тестерчета, които си ги взимам, когато пътувам. Сега ще ги прегледам, за да видя дали всичко нужно е в тези тестерчета, дали са включени всички нужни неща, които ми трябват, и дали трябва да прибавя нещо ново. И другото нещо ще бъдат моите гримове, които ги ползвам редовно, но все още няма да ги слагам в кувъра, защото със сигурност утре ще ги ползвам предварително. Какво друго би ми трябвало? Бельо, чорапи, гащи. Имам си панталон, може би си един панталон ще изкарам, или два ще си взема. И две пуловерчета, защото сме за 3 дни там. И така. В Ульсан при родителите му ще ходиме в понеделник и във вторник, а в неделя имаме тайно пътуване в един съседен морски град, който започва с Б. Може би вие го знаете, най-големият морски град, който започва с Б, но ще ходим там, тайно от родителите му, защото те, ако знаят, че сме толкова наблизо и не сме отишли при тях още от неделята, малко може би ще сте разочаровани, но пък и ние имаме право малко да се разходим и да видим море и да се разведрим. Не съм ходила на интересно пътуване, приятели, от цяла година, от 11 месеца. Последното ни пътуване беше в Джеджу, веднага след нашата сватба. Пътуването беше края на февруари, началото на март. А вече сме началото на февруари. Вижте, просто това е. Вече просто така ми се пътуваше. За жалост няма да посещаваме ресторанти и кафенета, но не е важно да се пазя, защото трябва пък сряда да се правя PCR тест. И така, това е положението. Човек да пътува по време на корона. Това са гримовете и някои добавки, хранителни добавки, една вафла. Вафла боровец ми остана от предното видео с Лис. Гримовете и гребена ми, които ще ги ползвам утре сутринта, преди да ги сложа в куфара. Аз се изкъпах и вече ще се приготвяме за сън. Надявам се този влог да ви е бил интересен. Другата седмица ще снимам от южните покрайнини, южните части на Корея, и още не съм обмислила дали ще бъдат два влога или един влог. Ако е един влог, ще го кача чак другата неделя. Ако са два влога, ще кача първия влог през седмицата. Надявам се да събера повече минутки, за да мога да ги разделя на две части, за да не се прави такъв голям промеждутък между двата влога. Е така де, надявам се да ви било интересно и ще се срещнем следващия път, приятели. Чао, чао! Аняо!